Георги Кадиев, бивш депутат от БСП, един от учредителите на движение 3 март. Здравейте и добре дошли, господин Кадиев. Здравейте, аз не съм от учредителите на движението, от инициативния комитет, който събираше подписи за провеждането на референдум. Идеен родител, да кажем така. Не, по-скоро бях поканен там. Идейните родители са Петър Витанов, още няколко човека. Разбирам, че Весела Лечева е запазила името. Доколкото разбирам, го е направила и бързам да го кажа, за да не стане така някой шарлатанин да отиде и да се опита да направи от името на хората, които са инициатори, от името на президента и от други хора също движение. Напомням случая с, спомните ли си, когато НДСВ се основа 2001 година и тръгнаха на избори, се появи една партия Техен двойник, която взе 1% и всъщност ги лиши от абсолютното мнозинство. Да бъдем съвсем точни, два двойника, които успяха да вземат точно 5% от гласовете на избирателите. Мислех, движение 3 марта е регистрирано като търговска марка през декември 2023 година. Да. Търговска марка предполага разплащания, продукти, икономически проект. Икономически проект ли е движението 3 марта или по-скоро ще се занимава с политика? Честно казвам, не знам дали е регистрирано като търговска марка. Аз самия съм регистрирал, когато създавахме движение Нормална държава. Съм го регистрирал заедно с колегите, плащаше се някаква такса 50 лева и се запазваше името, за да не може някой друг да го ползва. Тоест това е целта. Но това не е в патентното ведомство и не е търговска марка. Неизбежната поява на нов политически проект, по думите на президента Радев, това ли е движение 3 март според вас? Няма представа кого има предвид президента, но със сигурност трябва да има алтернатива. А в целия шум и целия този сблъсък между него и Пеевски, смисленото изречение е точно това. Трябва да има алтернатива, неизбежна е, защото сглобката не може да продължи така. Еми, вие събирахте подписи за референдум, сам казахте, бяхте част от организацията заради това, че сте били поканен. Така бяха преброени едни симпатизанти, след това обаче нямаше. Референдумът беше изтеглен поради причини, които знаят всички наши зрители, но това не беше ли един добър опит да преброите хората, които могат да застанат зад вас? Вижте, аз не съм от близкия кръг на президентството. Виждал съм президента веднъж в живота си. Не претендирам изобщо нито да знам какво правят, нито как мислят. Но това, което видях по време на събирането на подписи, е една армия от хора, които са готови да участват в алтернатива. Разбира се, една част от тях са хора, които скачат от партия в партия. Разбира се, някои от тях са чисти опортюнисти, които търсят кариерно развитие. Това е неизбежно при създаването на всяка партия. И всъщност най-голямата трудност е да отсееш кои са качествени и кои са там заради далаверата, най-просто казвам. А виждате ли тази енергия да може да се превърне в депутатски места или в гласове едни европейски избори? Със сигурност. На тези, които са само след 5 месеца. Да, виждаме и мисля, че трябва да се направи. Ако ме питате дали трябва да се появи така алтернатива, да, мисля, че трябва да се появи така алтернатива. Сега, кой ще направи, ако питате мене, според мен тя трябва да е ляво насочена, просто защото аз съм такъв човек, но някой друг ще ви каже нещо друго. Някой трети, вероятно, ще ви каже, няма значение партийната ориентация. Вярно е, важното е да са хора, които са с добри помисли. Но нещо трябва да се промени. Не може нито сглобката да продължава по този начин, нито опозицията да продължава по този начин. Абсолютно непродуктивно за България. Ако проектът е ляв, виждате ли евентуално ваше участие в него? Ако е ляв, бих участвал с удоволствие, да. И как ви се струва? Има ли лидер на терена, който би могъл да оглави това движение? Ваня Григорова е човек, който се появи на кметските избори, беше на крачка от успеха и много често я споменавате и вие, и ваши колеги в левия спектър като възможен лидер. Аз не съм я споменавал, не знам като казвате значи вие, грешат. Но не мога да ви отговоря на този въпрос. Първо, не е моя работа аз да определям кой е лидер и кой не. Второ, аз си мисля, че за да е нещо различно,
И ако зависеше от мене, по-скоро бих направил някакъв триумвират, хора, които да си разделят това, което прави ДПС в момента, но в още по-голям мащаб, примерно трима човека, които да си разделят посланията и работата. Защото изграждането на партия е много трудно нещо. Лесно е да яхнеш вълната, да направиш трима евродепутати или двама, няма значение колко, или пет, но е трудно след това да продължиш години наред. Да минаваш избори след избори, да поддържаш едно и също темпо, то е малко като в спорта. Появяваш се на Уимбълдън на 17 години, като Борис Бекер, печелиш и после, ако не продължиш, всъщност изчезваш. Дадохте за пример ДПС. С какво си обяснявате това напрежение, този сблъсък и тези агресивни реплики, които се размениха от страна на Делян Пеевски и след това от страна на президента към него? Аз съм много учуден, защото ДПС никога не се е държала така. Тя никога не е затваряла врати. Дори ако си спомняте, когато имаше този личен конфликт между президента и Карадая по отношение родината на Карадая, дори и тогава ДПС не си позволи такива приказки. Не знам доколко това, което се случва в момента, е тяхна партийна политика или по-скоро е лична инициатива на господин Пеевски и някакъв личен конфликт между него и президента. Оставка на президента поиска лидера на парламентарната група на ДПС. То си проличи, ако ДПС тръгне към импичмент, значи това е партийна политика на ДПС. А има ли основание да се поглежда към импичмент на президента, ако се окаже, че има нещо вярно в обвиненията за кешови разплащания на Дундуков 1? Е, разбира се, ако се окаже, че има такава информация, да. Но трябва 2. Да е доказана. Но от друга страна, пък точно човека наказан по Магнитски, ние знаем за кого става въпрос. И не случайно сме правили онези протести още 2014 година. Той да излиза и да говори за корупция и да бъде моралния стожер за корупцията е това, което народа нарича крадеца, вика дръжте крадеца. Пеевски казва, тъмнината ще свърши и след като го каза това, чухме какво каза прокуратурата. Виждаме, че днес МВР също казва, че има сигнали свързани с президентството, които са отивали в силовото министерство. БСП днес обяви, че е подавало сигнали срещу служебните кабинети на Румен Радев за злоупотреби и за преяждане с власт. Аз съм виждал всякакви сигнали. Большинството от тях са плява. В битността си на заместник финансов министър, след това народен представител, общински съветник, много е трудно да предоставиш качествен сигнал. Много е трудно, затова има толкова малко дела за корупция, защото това не е нещо, което се случва на светло. И предполагам, че огромната част от тези сигнали и заради това не е работено по тях, просто са некачествени. Колко са верни, аз мога да предполагам всичко за всеки, но ако нямаш доказателства... Смятате ли, че трябва да се направи на този етап, когато се появяват толкова много сигнали, ревизия на управлението на кабинетите на Стефан Янев, на Гълъб Донев? Със сигурност, ама аз не мога да разбера, след като има сигнали срещу съветници, защо не им направят ревизия просто? Това е най-елементарното нещо. Правите една данъчна ревизия на съветника Хикс, съветника Игрек, Копринков, който ще да е. И казвам, между другото, има... вие познавате ли Николай Копринков и Сотир да, Ушев? Да, веднъж Сотир Ушев, нали? Не го познавам. Николай Копринков съм виждал също веднъж в живота си. Какви са впечатленията ви от... Нормален човек. Той е бивш ляв общински съветник и след това кмет. Така и имаме общи точки по тази линия, по линия на БСП, но нищо повече. Допускате ли да съществуват схеми с кешови разплащания в такъв размер, в които съобщава Делян Пеевски, за които говори днес и Корнелия Нинова като сигнали? Те не говорят за размера всъщност, но какъвто и да е размера, би било огромно петно върху институцията. И силно се надявам да няма. Аз поне не знам за нищо такова, но то няма и как и аз да знам, защото не съм участвал в... Нито съм бил в управлението, нито съм бил в парламент в този период, нито съм бил в служебни правителства, но би било наистина огромно петно върху институцията, както и ако тръгнат на процедура за импичмент поради някакви политически интереси, собствени, също би било петно върху България.
Нали си представят, че ще влезем във всички световни медии тутък си, и то не с нещо хубаво, а с това, че сме тръгнали да сваляме президента си. Смятате ли, че в Народното събрание може да се събере мнозинство за импичмент от 160 гласа? Смятам, че ако ДПС наистина стоят зад Пеевски и това, което той говори, е всъщност тяхна политика, ако имат гласовете на БСП, ключови стават гласовете на ГЕРБ. И както виждате, Борисов, въпреки че беше първия, който говореше за пътя на Копринката, в момента го няма никакъв. А основният човек, който трябва да говори, един от основните хора, които трябва да говорят сега, е точно той. Добре, ако си представим, че този сценарий бъде реализиран, това няма ли да бъде един много силен старт на президента да направи своя политически проект, президента Радев? Според мен това би било най-доброто за него. В личен план. Не в институционален, не в президентски, но те ще го накарат на сила да излезе на тепиха. И тогава вече ще видим кой кого. Както казваше Борисов едно време, война е, който издържи. Виждате ли тази обществена енергия, с която започнахме нашия разговор, да може да се капсулира около президента при евентуален негов такъв ход? Всъщност, може би единственият човек, който може да наистина да... И тук не му правя някакви комплименти, но за мен това е реалността. Единственият, който може да капсулира около или да събере около себе си хора достатъчно амбицирани, е той. Ако се опита да му направи през проксите, както това вече се е случвало, първо шансът е да бъдат някакви шарлатани от типа на тези, които ни сервираха 2021, е голям. А второ, напълно е възможно и просто да не стане. Управляващите обаче отчитат успех. Влизането частично в Шенген, пътя към еврозоната, който след малко ще ви попитам, смятате ли, че е правилно се извървява в момента. Те отчитат добро управление. Смятате ли, че имат основание? Не, не смятам. Влизането в еврозоната е провал, защото ние се съгласихме на по-малкото, на питомното, вместо да се опитаме да получим пълно влизане в еврозоната. Не получихме в Шенген. Да, не получихме и дата за пълно влизане. А всъщност проблема на България е не плаването по река Дунав и по морски пътища и по самолети. Проблема са сухопътните граници. Какво от това, че на летището ще чакам с една минута по-малко и примерно няма да съм на последния гейт, а ще съм на някой по-близък. Важното е на долу на Кулата и на Дунав мост, на двата Дунав моста, да не чакаме по 3-4 часа. В момента в Видин има дни, в които камионите са наредени на 15 км преди Видин. В този смисъл, трябва ли да има промяна на министри и сериозен ремонт на кабинета при ротацията? Със сигурност. Но аз първо бих махнал Мария Габриел, ако зависи от мен, защото тя е тази, която не се справи. Само, че вместо това те ще направят премиерата на всичкото отгоре и тя ще дава оценка на другите министри. А основният провал за Шенген беше нейн. Но това си е тяхна работа. Те да решават, за мен сглобката е неестествено състояние, вредно за България, вредно и за политиката. Огромно напрежение вътрешно при тях, което си личи всеки ден. И в края на краищата аз постоянно виждам някакви неща, които изостават. Някакви наредби, които министерство трябва да подготвят, те не работят по тях. Някакви закони, които спешно трябва да се направят, не се работи по тях. Те междувременно гледат към регулаторите, към промяна на състава на регулаторите. Да, сега, доколкото разбирам, ще оставят регулаторите за след евроизборите, защото се опасяват от нови скандали, както имаше с Конституционния съд, което пък пречи на регулаторите да си вършат работа. Ето ви един типичен пример, как политиката пречи на посоката, в която върви държавата. През юни се очаква конвергентния доклад за еврозоната. Смятате ли, че критериите могат да бъдат изпълнени и въобще реалистична ли е датата 25-та година? Абсолютно нереалистична. И това, което прави Министерство на финансите, е голяма грешка. Вместо да кажат на хората, че няма шанс и трябва да се готвиме, ама сериозно да се готвиме, защото то си има работа, която трябва да се свърши, за 26-та или дори 27-та година, залъгват обществото, че ще влезем по политически причини, по милост от 1 януари 25-та.
Но господин Кадиев, видяхте ли дефицита колко е нисък? Очакваше се от страна на служебното правителство, ни казваше, че дефицита ще бъде 6,9, а 23-та завърши с 2,2% дефицит. Ама защо е нисък? Защото не направихме разходи. Иначе в приходната част имаше недосъбрани данъци около 2 милиарда. В разходната част намалиха разходите колкото могат, така че да влезем в дефицит. Това е гимнастика. Това не е истински нисък дефицит. Ако си бяхме направили разходите, капиталовите разходи, ние не ги направихме, което пък има дългосрочно влияние в това, че имаме по-лоши пътчета, защото не сме инвестирали в пътчета, върху това, че имаме по-лоша инфраструктура, върху това, че в общините отидоха по-малко пари. Всичко си има цена. Последно, коя е вашата година и вашата дата за влизане в еврозоната? Като прогноза. То е проста математика. В момента сме на 4,2% от критерия за ниска инфлация. Средномесечно по 0,2% сваляме. Това са 21 месеца. И след 21 месеца трябва още 12 месеца да докажем, че спазваме критерия за инфлация. Тоест 33 месеца, 3 години. 1 януари 2027, според мен, е най-реалистичното, което може да се очаква. Благодаря ви за този разговор в нашия ефир. Георги Кадиев. А ето как продължаваме. Благодаря.